интересна модификация. Това е карбоновия стик на Golden Mask. Това е XP Deos слушалките US4. Вътре имат преходник. И интересното, от тук излиза кабел. Така, така, така. И тук е високоговорител. Ето. Интересна идея за всички собственици на карбоновия стик и слушалките US4. Един наш колега направи това откритие и наистина е интересно много.